Оставихте да си отидеш е трилър, който разказва за един трагичен инцидент. Една злополука, която става толкова бързо и сега някой трябва да плати за това. Едно дете е убито, а убиецата на свобода. Майка му Джена Грей е съкрушена и се пита дали е можело да предотврати тази трагедия. Животът и от тук нататък няма да е лесен. Тя отчаяно се опитва да загърби миналото, но той я е преследва постоянно, Случаят е поверен на инспектор Рей Стивенс и той трябва да намери истината. Но като всеки човек, той носи и собствените си проблеми. Трилърът оставихте да си отидеш е изпълнен с напрежение, защото в него са смесени различни чувства, има насилие над състрадателните и въпреки това справедливостта е някъде там.